Има много малко продукти на този свят, които нямат нужда от представяне. И този е един от тях. За хората, които живеят в пещерите, това е новата спирала на Maybelline Sky High в цвят Burgundy Haze. Наскоро излезнаха 3 варианта на тази спирала, като тази истински пробуди интереса ми, защото задължително ще си извия миглите, защото те могат да имат дължина, но са прави като козирка. И сега вече идва моментът на истината. Уоу! Спиралата е в много приятен тъмно-червен цвят. Почти сигурна съм, че тази четка няма да създаде точно ефектът на миглите, който обичам да имам. Ето така изглеждат миглите ми след един слой спирала. И също така не виждам много бърганди цвета. Въпреки че имам една доста силна ринг лампа, светеща точно пред мен, си ми изглежда направо черна. Да сложим втори слой. И ето така изглеждат миглите ми с 2 слоя от спиралата. За съжаление съм малко разочарована от тази спирала. Като я отвориш, отвътре цветът изглежда наистина един винено-червено, кафяв, много приятен нюанс, но върху миглите този цвят изобщо не се е прехвърля. От една страна се надявах наистина да не е натрапчиво червен цвят, така че да мога да я нося в ежедневието си, но очаквах нещо малко по-интересно, така че, нали, не наподобяващо точно цветът на косата ми, но една идея по-тъмно, така винено-червено, да се забелязва, нали, поне че е различен цвят. Maybelline много ви обичам, особено тази спирала, тя е великолепна. Тази спирала за мен абсолютно не си заслужава.